Stepче, изотоник. Степче, изотоник. Степче, изотоник. Степче, изотоник. Степ. Е, това вече е най-голямата мизерия. Да. Дават го за 30 грама, но ние ще пробваме да го разредим в половин литър. Кетче. Това е до Power от Wellman. Опа! Да пукнай! Ще трябва да пием отдолу. Ами, си ни просто яко. Пиш? Как е? Не е лошо. Че ще се улях. Трябваше да си навзимам и салфетки. Да, не е лошо на вкус. Типично степче. Не се усеща изотоничния ефект. По гърба имаш чак. Влезе ми в окото. Това си е доста служащо. Като студен сутрешен дъжд. Душ. О, да, яко. Май някакси като Да, не е лошо. обаче не си купих салфетки. Карах си. Гушите.